За първи път ли участвате в нашата игра? Да. Значи след изтеглен жребий, вие спечелихте наградите в поредната ни игра. Значи Людмила Стойчева и Цвинки. Значи вие спечелите първа награда, нощувка в спа-хотел Свети Никола, град Сандански. Това е вашата награда. А вие бяхте? Ива Матовска. Значи Ива Матовска, вие печелите бутилка вино от нашата група. Заповядайте. А вие сте Русица Стойчева, да, защото не ви бяхте записали името. Вие печелите един сувенир. Благодаря. Бихте ли сте казали по няколко думи за... Ми аз в момента съм майчество, нещо съм на по-късно майчество. Гледаме се. А вие? Аз съм завършила студентка. В момента само работя. Аз съм проповедна и работя като журналистка. Да, много ви благодаря. Ще продължавате да четете нашия сайт и да участвате в игрите. Благодаря ви.